Творческата 2017 година започва за Държавна опера Стара Загора с приказната балетна постановка «Лешник от Рушачката» на 17 януари от 19 часа. Алида Бонева възстанови на сцената на операта «Лешник от Рушачката», една постановка от 2009 година, в която сега участва целият състав на балета и децата от Маргаритки с ръководител Радост Младенова-Арабаджиева. Стилът на този спектакъл е неокласика. В ролята на Маша на 17 януари дебютира очарователната балерина Кремена Костова. Принцът е Станко Танев. Сюжетът на приказката на Хофман и адаптацията на Дюма е до голяма степен опростен за целите на балет в две действия. Това е последният спектакъл на Лешник от Рушачката за зимния сезон, след успеха и препълнените зали на 28 и 29 декември миналата година, информират още от Държавна опера Стара Загора.